Господин Колев, доволен ли сте от последната контрола преди завръщането в Стара Загора, разбира се, и мнението ви за матча със Септември? Ами, честно да ви кажа, от някои игрови действия не съм доволен на терена. Доволен съм единствено, че след това е последен ден от лагера, така натрупала се доста умора. Вчера имаше така доста специфична тренировка. Знаехме как ще изглеждат играчите днес. Не изглеждаха свежи, изглеждаха тежки, но това е периода, през който трябва да минат. Като резултат не искам да коментирам и дали сме победили или сме завършили наравно, или сме загубили, нямаше значение. Важното е, че някои основни така играчи показаха добро ниво на подготовка, други така са поизостанали. Един нов играч, третия ни получи контузия, което е най-лошото от целия матч. Ако може да кажете какво е неговото състояние, ако имате информация? Мисля, че е разтежение така по това, което се вижда в началото, но дано е по-малко. Доволен сте от обема работа, която свършихте като подготовка до този момент и на практика две седмици остават до началото на шампионата? Ами да, доволен съм. Смятам, че свършихме доста работа. Остават ни така доста тактически неща, които днеска видях като грешки, неща, които са тренирани, но са позабравени. И върху тях ще наблегим в оставащите две седмици и междувременно имаме още две проверки, които така ще имаме два отбора, които ще играят по повече минути вече, може би по 90 повечето играчи. Но основното е сега да починат два дена, така да възстановят от тежкия лагер и психически, за да са готови за следващата седмица, когато ще имаме така още две проверки. Някои футболисти не взеха не участие в контролата днес. Като цяло имате ли проблеми, освен може би с контузията на Камара, други футболисти, които се оплакват? Мартин Камбуров беше болен, затова не взе участие. Сашо Цветков получи удар в коляното на предната контрола. Той може би ще е готов за вторник или сряда да се включи. А пък Даниел Генов, старата му травма, с която дойде, така се обади наново и преценихме, че не трябва да играе днес. Това са, нямаме мускулни травми, което е най-радващо. Сега при новия футболист се получи, но явно там имаме и грешна информация за първоначалното му състояние. И при другите травмите са от удари, които не зависят от тренировъчния процес. Очаквате нови футболисти, но все още не са. Бихте ли коментирали? Просто няма как да подминем и тази тема. Няма какво да коментирам, няма ги. Това е. Няма неща, които не мога да влияя пряко, не мога да ги реша. Няма как да ги коментирам. Но продължавате да ги очаквате? Не сте се отказвали от тези футболисти? Не. Знаеш как слага лак? С оглед тяхното неприсъствие, горе-долу това ли се опитвате да го комплектовате като състав с наличния футболисти за началните, може би, мачове поне от сезона? Еми, това ще са хората за началото на сезона. Най-много един човек да пристигне нов. Но продължаваме да работим в тази насока. Няма как. Докато не затвори трансферния прозорец, очаква да вземе още хора. А с тези, с които имате договорка, да ги очакваме или защо до този момент са се получили нещата, да приемаме, че... Един от тях на 100% ще дойде. 100% ще дойде. Добре, с потенциал, с който разполагате, казахте и след предишната контрола, ако не се лъжа, че когато комплектовате състава, ще бъде по съвсем различен начин. Колко се приближават все пак Барои в времето на подготовка до това, което вие искате да изискате? Нека минат следващите две проверки и ще говорим през мачовата седмица, при първия матч. И така искам да видим с кои хора ще разполагаме в началото на първенството. Ще коментираме това въпрос. Добре, на някои позиции се виждат вече, че има сериозна конкуренция, въпреки че някои от тези, които сте набелязали, не са на линия. Възнамерявате ли да дадете някои от младите футболисти под наем или какви са планове в тази насока? За сега не.
За сега не. Има конкуренция на определени позиции, да, и то сериозно, но пък на други нямаме изобщо такава. И това е обезпокоителното.